Здравейте, хора, аз съм Дидори. Кутийка! Време за анбоксинг. Анбоксинг не е имало от много време, защото сега нямало какво да анбоксна. Но най-накрая има вече нова кутийка за анбоксване. Това не е обичайните кутийки, които отварям. Това е точно нещо, което споръчах преди два дена за новите ми поредици с джойстик да играя. Това е джойстик, който ще отварям сега и ще разгледаме. Поръчах се го главно заради FIFA 2017 и заради други игри, които имам намерение да играя с джойстик, като речем Кетча 2017, която излезе около февруари месец за компютър, понеже той ще излезе сега началото на октомври за PlayStation и Xbox, но аз нямам PlayStation и Xbox. Това ще чуете сигурно в кутийката, пристъпим към това, за което сме тук. Може да предлагате и други игри за джойстик, с които да играем. Това е джойстик, Xbox Elite Controller, който би трябвало да направи се ресърча и това е най-добрият джойстик на пазара. Съм взел тук едно малко нощче да анбокснем кутийката и ви го покажам от тази страна, защото от тази страна има поща и работа и искам да махна първо този кашон, за да може да пристъпим към вътрешната кутийка, която е доста по-интересна спрямо. Този нощ ме е малко голям за анбоксинг, но него си взех, с него ще продължа, така че така сега от тази страна е така. Големия съм въртята сабя, самурайска направо. Не знам какво става. От тази страна има още едно тиксо. Тиксо, дайте ми да режа тук, хора, просто дайте ми да. Днеска съм си оставил OBS-а пред мене, защото да не гледам в другия монитор, че правя много лоша грешка и имам доста коментар, защото стига си гледал в другия монитор OBS-а и си слушам фидбака. Това не мога да отворя. Опа! Взе да се появява другата кутийка отдолу, която е по-важната кутийка. На кой му трябва нож? Ай, добре на мен. Няма, не ми трябва нож. Не ми трябва нож. Стоп! Уоооо! Изглежда брутално! Елит контролер. Принципно това е най-добрия контролер на пазара. Направих се ресърча, разучих и просто викам, като си купувам нов контролер, поне да купя нещо, което ще ми върши доста дълго време работа. Например, тази механична клавиатура CD вече трета или четвърта година не е мръднала. Един път давате пари и забравяте, особено с качествените продукти. Това ми харесва в качествените продукти. И това е напълно модулярен, напълно модулярен джойстик, който може да се настройвате по начина, който ви е удобен за вас. Сега ще ми кома вътре в самата кутийка. Даже аз може да покажете как анбоксваме. Много обичам да анбоксвам. Знаете, моят канал не правя обикновени ревюта, само да покажа кой ме е вътре работа. Много е важно за мене да се анбоксни пред камера и да видим заедно какво аджаба представлява кутийката, какво има вътре интересно, какво са ни зарадвали производителите. Най-вече... Вау, тоя... Да, виждате, тук между другото трябва ми нова подложка. Тая подложка вече се заминава. Така. Уоу. Уу! Значи първо да представим към някакви книжки. Какви книжки има тук? Тук има книжка на самия джойстик, който не е на английски. Това са ръководство по бистро и настройки руски. Това са различни езици. И двете книжки не са ми полени, защото няма английски. Няма и български, тук немски, мремски и други. Guide til. Това е на датски. Quick Setup. Това е гайда, който ми трябва на български. Дали има? Не знам, не че ми трябва на български. Да, не съм спонсориран между другото от Xbox или от Microsoft. Това е лично моя покупка, така че това е просто мой анбоксинг, който аз съм си поръчал на този джойстик. Съм си платил с моите пари, които се събирам. И тук вече няма нищо друго. Освен това е меню Quick Setup, което ще разгледам тук какво съдържа нещата, тук кутийката, батериите. Това е wireless джойстик, който може да му се да се ползва с зареждащи батерии, които не са предоставени, но ако ви имате зареждащи батерии, може да ги ползвате с зареждащи батерии. Аз имам зарядно за батерия от стария ми такова. И първо тук е една малка кутийка. Ако не искате с зареждащи батерии, може да го ползвате, доколкото знам, с кабел, който е доста хубав и качествен брандован кабел. Брейдът. О, ето батериите, които дават, те са дюраселки просто. Не са речарджабо. Няма да разправим историята как галка сложена така да я зарежда. Не беше добра история, няма значение. Не са запали къщата поне. Така. Тази страна ли е кабел? Искам да го видя. Кабел от Google знам е супер дълъг. Някой даже имаше проблем защо е толкова дълъг кабела. Ма има хора, които искат да играят, например, защото той джойстик главно е за Xbox, но и за PC. Искат да играят на, да речем, дивана си, понеже сме известни с
Те, които играят конзолки, учат да седнат на диванчето, да се опънат краката и да играят цял ден. И това е доста, мисля, около 2 или 3 метра дълъг кабел. Май 3 метра дълъг кабел. Сега ще го разпънем да видим колко е дълъг. Да може да представим, то пише в описание. Кой ти чете описание, бе, хора? Четенето не е за нас, как знаете, за нас е направо играенето. Само че тук съм го оплел. Изглежда доста готин. Така като гледам, е 3 метра. Ако го разпъна целия, да, определено е около 3 метра. Дайте докон, е така ще го изчислим. Охо, точно 3 метра. Видяхте ли как се изчислява? 3 метра дълъг кабел, който може би ще ми е полезен, ако случайно батериите ми паднат. Не знам дали може само такова да се зареждат батерии, но ако може вътре да сложим зареждащи се батерии и го включим към това дали ще зарежда самия джойстик батериите, което не ми се вярва, но добре да пристъпим вече към джойстика, който е в тази кутийка. Логото на Xbox. Аз също нямам Xbox, взял съм си го само единствено за компютъра. Все още нямам конзола, може би някой съм че днес ще имам конзола. Вау. Това изглежда мега яко. Така, първо да видим какво има вътре. Първото, което е самия джойстик. What the hell? Той джойстик е мега... А, това изобщо не е този буклук джойстик, който имам сега. What the hell? Звука е брутален. Звука е брутален. Така, какво има вътре в пакетчето? Имаме тези, които доколкото знам, ако... Оп, прав бях. Фейл. Имаме сменящи се магнетизирани маники, които са 3 чифта. О, имаме гъбичка, където поставя. 3 чифта най-различни. Едното е средно. Това най-малкото е поставено средно и мисля, че има едно, където е мега високо. Мега високо. Аз лично не знам, още аз съм малко нуб, малко нов съм с джойстиците, така че ще трябва да видя кое ме е най-удобно. Така. Другото къде е да си го сложим обратно на джойстикчето. Много готино, че има този кейс, който е като са таковате, понеже това е доста голяма инвестиция, този джойстик. Не е най-ефтените джойстици на света, но както и да е. Също така, виждаме, че и тук има това е, нали, стрелките наляво надясно, обаче това е като сфера, има и диагонали, които да се натискат много лесно и това е, би било супер, супер удобно, ако играете файтер игри, за да удрите диагоналите напълно точно. Мисля, че е супер яко. А за рейсинг игри би трябвало да се ползва, може би, или за друг вид игри, които искате, за платформери, такива, дето искате ясно и отчетливо да дадете надясно, наляво, нагоре, надолу. Доколкото знам, това се вади и е метално, между другото. И това тук са, като механични звучат, не знам. И това тук се вади. Хоп, може да се сложи. Този. Кой вече става като за платформери, да речем, като играем Binding of Isaac или играем други платформери, с които трябва да скачем, този джойстик е брутален. Така, какво друго има джойстика? Има нещо много важно, което се намира от долната страна на джойстика, тези бутони. Ако ви виждате, значи като играете, нали, така сдържите и с този бутон. Доколкото знам, гледах ревютата, много хора не ползват най-долните две, понеже са доста пречещи и трудни за натискане. Но пък те могат да се поставят ето тук и ако случайно искате пък и да играете с тях, например някой шутер или нещо, кое искате да пробвате с тях, може да се направи. Но като гледам това се остава тук, ще си ги набухам аз там, евентуално вътре. По-друго, тези бутони фактически отзаде, като си на компютър, може да ги направите който си бутон искате. И общо те са общо 4 бутони отзад, който си бутон искате може да ги направите. А пък кога сте на Xbox, може да мапнете самите бутони отдолу, да са например отдолу да ви е хикса. Понеже някакъв път играете, нали, играете с тия и за да натиснете хикса трябва да си свалите пръста от тук и да натиснете тук. И, а пък така ви позволява, например, отдолу да се натискате като играете, нали. Тригърите ви са отгоре. И това е доста улеснява. Някои хора си купуват специални модирани неща, казват се едни отгоре, деца поставя върху самия джойстик и ви предоставят достъп, например, от тук едни дълги ръчки има, които като играете само натискате само така нагоре пръста и натискате бето, например, така нагоре. Не знам, тия, които са заребени на шутър, джойстиците главно са за шутър и такива неща, знаят за какво говоря най-вероятно, но лично аз никога не бих играл шутър на джойстик, понеже ще бъде доста... По-добре да не го гледате, защото няма да ви е интересно. Така, надявам се, този джойстик да предостави това, което търся. Като за сега, само като го барна, знам, че съм направил правилен избор, понеже е супер качествен. А доколкото знам, има и още няколко неща. Тук виждате ли тези чопчета, ако ги натиснете. Сега ще ви покажа разликата. Това е, ако искате тригъра, вижте сега този тригър. Този тригър колко отива додолу супер бързо. А този тригър сега като съм го направил, докъде стига. И се чува като блок. Това е доколкото знам за рейсинг игри. Ползвате този тригър, ред надолу, например, искате рън, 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 да давате газ.
Много добър voice acting знам. А пък тук, като играем FIFA, например, дето спринтерирате или правите някакъв трикшок с тодърските, директно да го натисните и да ви, или като играете шутер игра, директно да може да ударите, а не да има такъв дълъг път надолу тригъра. Което също е доста добре спрямо това, кое на вас ви харесва и както ви искате. То джойстик е главно предоставен за вас да го модифицирате както ви искате. Това е. Те първа ще се уча да играя с джойстик. Играл съм главно Binding of Isaac джойстик и два пъти FIFA и Mortal Kombat. Но да, мисля, че е доста яко. И реших да ви покажа новата си покупка. Както казах, още един път не съм спонсориран от Microsoft, но бих и желал. Anyway, това е всичко за този анбоксинг. Ако имате въпроси за джойстика и такива неща, може да пишете в коментарите. Не знам в България къде го продават. Аз всъщност го поръчах тук от магазина за един сайт за електроника и компютър и такива неща. И това е. Това е. Да дойде. Малко е скъпчек, да, разбира се, такъв джойстик е скъп, не е колкото обикновените джойстици, но решил съм, взел съм си. Има много грип между другото, така където няма да се плъзга. Това ще е всичко. Ако ви е харесал видеото, струшете лайк бутона. И до следващия анбоксинг или следващото видео, или FIFA започва до 29, очаквайте FIFA a lot. Аз бях Люди. Бай. Това беше странно. Ахуй! А така.